Здорово, маняк! Се оправиш ли да дойда? Обиколиш е го от долния път. Е го от долния път. Да. Пак до тук е голям успех. Не, не, никъде е на скорост. Пусло е първа. Искаш ли аз да го сваля и да го кача и там? Аз ще го кача. Как се паля? Пускам на скорост ли го? Леко! Не, ще го запаля на скорост. Да, съединителите много обърнат, пак и шият. Въздух, първа! Първа! Браво! Браво, браво, стига! Втора беше и там, успях пак да сваля първа, викам, ще го засиля, той не ще се засили. Не, не, мотора не работи хубаво. Или може би съединител. Съединител е обърнат обратно.
Стефане! Стефане! Дигдю! Завърти задницата към тебе! Ага, аз ще го качу от друга страна. Слушай, е! Почини малко! Кът... Гри... Слушай! Малко се надигни от мотора, защото той като тапоше да носи и ти си седнал на него. Е, и? Да ти дам това да пробваш, ако искаш. Де, що тук много лошо се пада. Надолу. Е, големи базик ни ти момчета. Чакай да ви. Много ми бил хорил да си правили бартер. Пробвали са с топлия смукач, ама без да е на скорост.